Здравейте, хора! Аз ще ви покажем бабо ми и батко ми. Това е батко ми. И това е баба ми. Това е моята баба. Това е Ангел. Що Ангел? Батко ми. Бабо, пей една песен. И това е баба, си пей песен. Айде, бабо, пей песен. Аз съм Сечо и да горичка, да ви кажа лека ножичица. Айде да ви качваме. Казвай саматката. Снимай мене, не само саматката. И мене. Ето така. Здравейте, хора! Това е чужбоджийската сладка. И да ви покачваме. И това е. Гледай. Айде аз и съм Дамян. Аз ще показвам моята носа. Виждате ли? Не, да им покажа. Айде.